И здравейте на всички, аз съм Фенат и днес играем в The Pact епизод 4, ако не се лъжа. В този епизод ще ви покажа нещо наистина доста интересно, но преди да започне клипа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка и да дадете палец нагоре. В днешния епизод ще разгледаме една Blaze ферма, която направих абсолютно сам и след това Корка я видя и решихме да направим още една. Още една същата Blaze ферма. Тук някой е грифъл, ще му щупат ръцете. Фермата е доста готина, ефективна, ако фармиш с лутинг, и не толкова ефективна, ако не фармиш с лутинг. Не работи с пистани и е доста елементарна. Използва това, че от новата версия блейзовете първо, че слизат надолу, и второ, че те биват изблъскани от лавата и падат в дупката. Отгоре на спаунера има лава, за да не се задържат блейзовете. Спаун рейта е максимализиран. Да, максимализиран. И използваме пълния потенциал на самият спаунер. Тук горе съм направил един enchanting и доста safety room, бих казал, където да... как да кажа? Където да... седиш афк. Ако по някаква причина седиш афк, де да знам. Само че... Добре, някой е правил някоя и друга промяна. Тук гледам, но... без значение, сега ще оправим ей така. Слагаме двете такива. Ще щупиме енвила, тъй като супер много мраза да се вижда някакъв друг блок, различен от този, който всъщност съм използвал. Тук някой е слагал такова замахане на енчанти, за което, нали, благодаря. Нямаше нужда. Просто аз не се бях сетил. Така. Окей. Всичко е файн. Слагаме втория енвил. Поздрави от знака. А, ясно, значи. Благодаря ти, брат, за репер и дизенчант машинка. Така. Слизаме надолу. И тук има чест, в който с помощта на хопър се... падат самите айтеми вътре в него, блейзовете слизат на тук. Този меч е с нокбек, между другото и нокбеква, някои блейзове виждат пътя наобратно, но повечето ги убиваш. Между другото не дига много левел, но пък спаунер е ефикасен, ако ни трябват блейз родове, разбира се. Защото като цяло блейз родовете, знаеме, трябват за поушени, за да се правят като цяло поушени, трябват за брюинг стендове и всякакви такива газарийки, без които реално не можем да играем. Аз съм си събрал някакви и съм си ги преместил вкъщи. Не забравяйте да кажете дали ви харесва. Кажете просто дали ви харесва фермата. Поиграх си някакво време, но според мен си заслужава напълно. Така, тук имам един меч, с този меч с майта просто ги бия. Направих си лък с флейм, не знам дали... не, всъщност никъде не се е видяло, че съм си направил лък с флейм. И тази кирка, между другото, май би било добре да фикснеме. Фиксването става доста бързичко. Ще държиме в офхенда. Най-ефективно е когато си тук, защото блейзовете не те виждат горе и слизат на тук, а иначе като те виждат горе... на всичкото отгоре... когато те виждат горе, не се изпалмват по толкова много, тъй като спаунера засича, че в радиуса има други блейзове и не спаунва максимума от самите блейзове.
Има и Ender Chest горе, сега ще ви го покажа. Но като цяло да, няма да се занимаваме сега по средата на видеото да фиксваме някаква кирка. Тук имам Ender Chest, събрах някакви диаманти последния стрим. Имам някакъв готин chestplate, готина лопата. И много ме е, че тази книга за момента няма как да използвам, но тази кирка, но е Fortune 2 и би било добре да намеря Fortune 2 книга, за да ги съединя. Защото има Mending, Unbreaking, Efficiency 5. Тази е F4, пак изложих Mending, тъй като за момента ползвам нея, когато копая. Така. Е, тука се бях спавнали 4-5 уидъра и убих, но уви, не взех нищичко. Абсолютно нищичко. А тук съм обособил отново. Тука, ако седиш, се спавнват блейзове. Не знам защо. Нямам обяснение. Но съм направил път до някъде. Не съм го направил изцяло. И все пак върши работа. Денивелацията е супер голяма и затова реших, че е доста по-добре место да правя хиляди буквално стълби. Просто мога да ги направя с там, стълба. Самия фортрес е близо до базата на Синтома и на Корка. Тук съм обградил, мисля, че от всякъде. Освен ето тук. О, майко бате, каква е тази дупка, бе? Дай да запушиме. И така, печове, сега се намираме в моята база, където мисля да оправим фермата за кравите, да стане малко по-голяма, за да мога наистина да се изхранвам с от тях по-точно, не с тях. Просто малка е фермичката и като се размножат малко повече крави, става мазало. Също така искам да ви покажа нещо, което направих тук е за полшаните. Заедно с Netherwart-а имам си стъкло, тук имам готови полшани. И тук имам материали за полшани. Също така ще си вземе още две фаерки, примерно. Просто защото може да стане всичко. Направих си лъка с Flame Infinity Power 5 и Unbreaking 3, като сега ще ми се падне и Punch. И ще съединя лъковете на 30 левел. А долу в мината измайсторих още нещо доста готино, което да ми върши работа след като приключа с майнинга, защото последния път излязох с 7 стака айрон и буквално аз нямаше къде да го изпека този айрон. Затова тук съм направил Blast Furnace с барели отдолу, където да прибирам нещата, и тук има един Ender Chest. Ender Chest е полезен, така че е по-хубаво да имам навсякъде. Това са апдейтите по мината. Доста важен, даже бих казал, апдейт по самата мина. Сега ще отидеме нагоре, където ще преправиме. Чуда се как точно, нали, да преправя самата ферма. Мисля да я направя да прилича на това, на фермите за там картофи и моркови. Дини не съм разложил, аз даже съм забрал къде съм сложил дините. Ще направим на два блока от къщата, т.е. ето тук трябва да започва самата ферма, като за целта ще са ни нужни слабове и мисля през 3 блока да е. 2, 3. Тук. И ето виждате как идва. 1, 2, 3. И ето тук. Така. 4 стават. 1, 2, 3 слагаме. 1, 2, 3 слагаме. Опа. Това е свой настрани. Така.
И после слагаме ето тук. Ето тук. 1, 2, 3 и ето тук. Ще я оголемиме с един блок, което изглежда като цяло незначително, но реално мога да ви гарантирам, че ето тук е като цяло голямото увеличение на самата ферма. И от тук ще се видят разликите, само че тези гадини ме нападат. Даже са 4. What? Айде, добре бе, Power 5 не ги убиват те, али бе? Не, Power 5-тицата не ги убива. Много странно. А! Ясно, тук не съм го сметнал. Добре, че... Добре, че си видя грешката от по-рано. Абе, аз се очудих, че е толкова малка разликата, ако трябва да бъда честен, но си казах, какво толкова. Едно, две, три. И ето тук слагаме на четвъртия блок. Едно, две, три. И слагаме ето тук. Така, сега се получи, нали, файн. Три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Добре, вече сме окей. Остава само да я дозаградиме. За да придобие някакъв вид. И след това да изляза. Ето е този карпет. Ей, точно този карпет ми трябваше ужасно много. Добре, ето тук ще върва. Ето тук ще върва да щупа ненужните огради. Абе, какво? Не им ли писа на тия гадини да ме нападат, бе? А то са пък завалят дъжд. Е, бати странното време. Просто не се вписваше като цяло в къщата ми. И затова реших да има промени. Самия дизайн на повечето работи е различен. И нямаше как и това нещо да не бъде променено. Ето тук има къде да излизаме и сега самата фермичка е значително по-голяма. Пак ли нещо не съм сметнал като хората или така ми се струва? Не, така ми се струва просто. Чайте да си размножиме кравичките и на места искам да наслагам глоустоун. Просто за да бъде осветена и... Не знам как да махна самите торчове, ако трябва да бъда честен, защото аз повечето торчове не ги виждам. Те са скрити между кравите, а когато започна да ги развъждам повече, сигурно ще има доста повече торчове, затова сега е момента да ги махна. Стига да мога да ги видя. Виждам ли ги? Дали има още? Тук ще оставим един глоустон. Добре, файн е. Елате, кравички, елате. Ох, когато си слагам торчовете в дясната ръка и не засече, че ги размножавам, слага торч. Елате, кравички. Стигам мукахте, бе. Добре, размножени са. В моята къща, или по-точно моя район, нищо не съм правил. Два дни не съм строил. Ами само ходих да майнвам и ще ви излъжа какво друго правих.
Но като цяло искам да ми кажете в коментарите според вас как се получава, дали вървиме на добре, дали вървиме на зле и дали е готино, защото аз общо взето целта ми първо на първо е всичко да бъде красиво и яко. А след това да, нали, да избързам с развитието, изобщо не искам да бързам, нещата искам да се случват постепенно. И така, като за край на това видео ще ви кажа да се абонирате за канала, ако не сте го направили, и да харесате клипа. Също така, доста важно е да сложите камбанка при абонирането, за да получавате известия всеки път, когато аз кача ново видео. Готови сме там с фермата. Блейза го видяхте, Блейз спаунера, за мен е топ of the top. Въпреки това, че не дава XP, тук наблизо съм открил и Cave Spider Spawner, така че можете да кажете дали искате в следващото видео да го видите как го правя или вече направен. Пожелавам ви лек ден или лека вечер, зависимост от това кога гледате това видео. Аз бях Фенат и до скоро!